Защо омъжените жени изневеряват? Причината често не е това, което си мислите, скъпи дами. Много омъжени жени, скъпи дами, изневеряват, защото просто се чувстват емоционално пренебрегнати. Без внимание и разбиране, скъпи дами, жените започват да търсят близост другаде. Също под внимание трябва да се вземе, че някои жени просто търсят внимание от друг мъж. Някои жени търсят изневярата, за да се почувстват желани. Това е много лош сигнал за липса на внимание и желание от страна на мъжа към жената. Помнете, рутината убива страстта. Някои жени изневярата е просто средство, за да се избяга от тази скука, от тази монотонност и да се почувстват отново млади, да изпитат тръпката. Скъпи дами, изневярата не започва в леглото. Тя започва от сърцето. Ключът за здравия брак е комуникацията и разбирателството, откровението, скъпи дами. Вие какво мислите по темата?